Добре дошли на представянето на две от основните услуги на CupiPricing. В това видео ще разгледаме какво може да постигне потребителят с функциите «Сравни» и «Препоръчителна цена». Функцията за препоръчителна цена позволява на потребителят да сравни хиляди оферти от избран търговец с останали търговци по предпочитание и по предварително зададени параметри, условия за цена и филтри. Потребителят може да избира валута – лева или евро, да избере категориите от интерес, търговецът, чиято селекция иска да избере, магазините за сравнение, с които ще бъде сравнено портфолиото на избраният магазин, каква да бъде препоръчителната цена спрямо цената на магазините за сравнение. Може да избере параметри, по които продуктите да бъдат сравнени, като също така може да се филтрира по стойности. Потребителят има опция да сравнява само с офертата, която има най-ниска цена. В случай, че дадена оферта има повече от една конкурентни оферти. В този пример избираме валута лева. Вече сме избрали лаптопи, телефони, телевизори и монитори за категории. Избираме за лаптопи да виждаме само офертата с най-ниска цена. За всички категории избираме да сравним офертите на Озон срещу тези на Технополис и Емак. Ще зададем стойности, препоръчителните цени да бъдат с 0,5% по-ниски от тези на конкурентите. За лаптопи ще сравним всички оферти, които имат еднакви процесори, видеокарти, SSD и RAM, като избираме само офертите с 16 ГБ RAM памет. За останалите категории ще сравняваме по продуктов код. След като сме избрали селекцията, имаме възможност да я запазим. След това можем да я заредим по-лесно. След като получим резултатите в таблица, можем да видим кратко обобщение. За всяка оферта имаме линк, продуктов код, независимо от избраните параметри, конкурентен линк и код, препоръчителната цена и конкурентен магазин. Можем да свалим резултатите в екселска таблица. С бутонът «Сравни» можем да видим точно с кои оферти сме сравнили селектираната оферта. Тук виждаме, че избраните от нас параметри са еднакви, но моделът е различен. Така като Озон нямат пряко съвпадение за този модел с Емак и Технополис, ако искаме, можем да проверим с други магазини за точно този модел по продуктов код. Сега виждаме, че въпреки че тази оферта има най-ниската цена, тя не получава оценка 100. Това е, защото има аналогична оферта, която е по-добра, но продуктовият код е различен. Ако отново сложим параметри за сходни продукти, сложим всички магазини и добавим продуктовият код само информативно, виждаме, че всъщност друга оферта на Озон има най-високата оценка в този случай. Параметрите са абсолютно еднакви. Разликата е в това, че продуктовият код е различен заради цветът на лаптопа, както се вижда от таблицата. Това е функцията за сравняване. В този формат можем да видим същата селекция от преди малко, но разделена по категории. В този случай ще я видим за лаптопи. Тук също можем да избираме параметри чисто информативно, които не се използват за асоцииране. В този случай избрахме да се визуализира и марката на офертата. Потребителят може да прилага филтри на колони на резултатите. Да търси селектирана селекция по оферта. Също така отново може да добави селекции и да свали таблицата.
Потребителят може да види сравнените оферти за селектирана оферта и в по-достъпен формат.